До 2021 година ще бъдат забранени пластмасовите чинии, прибори, сламки, дръжки на балони и клечки за уши. Европейският съвет прие новите ограничения за 10-те най-често замърсяващи пластмасови продукти за еднократна употреба с цел да се намали замърсяването на водните басейни. Държавите членки се споразумяха да постигнат до 2029 година целта от 90% за разделно събиране на пластмасови бутилки. Последиците за околната среда от употребата на пластмаса са не просто видими, а драматични. Година стотици хиляди морски обитатели умират, защото бъркат пластмасовите отпадъци с храна. Пластмасови турбички за еднократна употреба. Те са навсякъде, виждаме ги в ежедневието си. Изключително летливи са и по този начин много бързо замърсяват околната среда. Не могат да бъдат рециклирани и отиват на сметища или отиват за изгаряне в инсинератори. Тяхната съдба винаги е лоша. И за това просто трябва да спрем да ги употребяваме и трябва институциите да имат контрол върху това. У нас пластмасовите турбички са сред най-често срещаните отпадъци по плажовете и във водите на Черно море. Те са причина за замърсяване из цялата страна. Всяка година в света се произвеждат и използват над 1 трилион найлонови турбички. И на всяка една от тях са и нужни поне стотици години, за да се разгради. Природозащитниците от години алармират държавата за проблема. Виждали сме много страшни кадри, не само от морските костенурки в Световния океан, но и от български птици, които също ги се задушават от тези турбички. Дори да сме ги изхвърлили на правилното място, много лесно те могат да попаднат в природата. Още преди 2 години първа в света Франция забрани пластмасовите чинии и чаши. Предстои да разберем дали и България ще достигне европейските стандарти.